Mas eu posso um Tchomeres? Tchomeres? Alô? Dá. Alô, Tchomeres? Alô, meu Deus, ele se tchou. A pobre estou. Dá. Хайде почнем от това, което свършихме последния път. Я тръгнахме да покажем как се трансформират Z-та компонента, Z-та компонента на електричното поле и Y-та компонента на магнитното поле, т.е. разделихме следното на координатна система, която казахме, че е кръстен х 0, Y 0, Z 0, една координатна система, която казахме, че е кръстен х, Y и Z, х, Y и Z. И още си една координатна система, която е прямоугълната. Z прим, Y прим, X прим. Така, и тук слагахме един кондензатор. Така че електричното поле на кондензатора да е по Z. Тоест тук отзад е положителната, тук отпред е отрицателната. Сигнала. Така че полето да е насочено насам. За наблюдател, който е тук, та координатна система се движи със скорост V0 назад, V0 напред, което означава, че двата кондензатора се движат със скорост V0 назад. А за тази координатна система, тя се движи с V' спрямо х0, y0, z0. Така че тук се движи с едно кондензатора с скорост V' назад, V ти повече. И тръгнахме да написваме полето. Значи за тези три случая. Е така. Написахме полето. Тук беше полето е само електрично поле. Сигма 0 върху епсилон 0. Магнитното поле е 0. Нямаме движение на... Даже така ще го напишем. Нямаме движение на зарядите. Тук не са само на кондензатора. Така че има само електрично поле. За тази отправна система, интензитета, само ще пиша N0Z, за да се сещам, че е за N0. За тази е Z, е сигма, сега ще видим сигма как се свързва, върху епсилон 0. И имаме и магнитно поле, BY, за движението на почте, което е мю 0 сигма по V0. А в тази отправна система имаме и EZ, прималната координатна система, EZ прим, което е сигма прим върху епсилон 0 и B Y прим мю 0 сигма V прим. Така. И ние минали път видяхме, значи, дайте ни пак. Ако то размер на сам у кръста L 0, а то тук нагоре у кръста D 0, тоя размер тук D ще се пада с D0, но то ще се променя. L и L' ще се променят. Което означава, че ако вземам сигма 0, което е Q, заряд ще бъде един същ, ще броим един същ заряд, броя електрони да речем, или протони ще ги броим един същ, така че заряд ще е един същ. Инвариант е, заряд не се променя. Но това ще е върху S0, което означава Q върху D0 по L0. Съответно за сигма е същия заряд върху D0 L, а пък сигма прим Q върху D0 L прим. И L беше L0 по корен квадратен от 1 минус V0 на квадрат върху C на квадрат. А L' беше L0 корен квадрат от 1 минус V' на квадрат върху C на квадрат. Което ще дойдат, тези корен ще дойдат и тук. И ние тогава това поле, може да го напишем така, това мога да напиша като сигма 0, разделено на 1 минус V0 на квадрат върху C на квадрат. А това да го напиша сигма 0,
разделено на 1 минус V прим на квадрат върху V, върху C на квадрат. Съответно е тук сигма 0, разделено на 1 минус V прим на квадрат върху C на квадрат, сигма 0, разделено на 1 минус V0 на квадрат върху C на квадрат. Така. И тогава използвахме V прим, или това да го напишем, използвахме единица върху корен квадрат от 1 минус V прим на квадрат върху C на квадрат. Го разписахме, че беше 1 плюс, след известно разписване, беше се получаваше 1 плюс V0 V върху C на квадрат, разделено на корен квадрат, но тук бяха два корена. 1 минус V0 на квадрат върху C на квадрат. Е, така ще ми пише два отделни корена. И 1 минус V на квадрат върху C на квадрат. Като V, скоростта V, V беше скоростта на движение на тази отправна система спрямо тази отправна система. Значи V' е на тази отправна система, прямовата, спрямо нулевата, а V е движението на прямовата спрямо непрямовата координатна система. Не напомня. Това ги писах един път, само да съм да напомня. Така, значи тук сме готови. Това мога да взема и да го преместя, да го заместя. Да се върна. Да се върна ето тук. И ето тук. Да видя какво ще получи. Прямовната координатна система ще ги заместя с тези два израза. А и V' трябва да. Тук имаме и V'. V'. Да видим и V' колко беше. V прим. Само колко беше 1 плюс V. Аз трябва да го имам някъде. Секунда само ще го погледна да не го сбъркам. Да, вече го сбърках. V плюс V0 е разделено на, ето къде отдолу в знаменателя, това V, V0 върху C на квадрат. Това беше от закон събиране на скорост, това е по хикс. Събиране на скорост и по хикс. При прямовата координатна система е в непрямовата координатна система, V0, плюс скоростта U, скоростта на едната отправна спрямо, спрямо другото, разделено на точен. Това беше от закон събиране на скорост. Така, значи сме готови. И аз се върна в тези два израза. Да видим какво ще получим за електричното поле. Електроелектричното поле за прим е равно, ще го припиша и после ще го разпиша. 1 минус V прим на квадрат върху C на квадрат. И сега това ще го взема, който е този израз. Ще го заместя тук. Така че получавам, че това е сигма 0. 1 плюс V, V 0 върху C на квадрат. Разделено от двата корена. И епсилон 0 също. Епсилон 0. 1 минус V0 на квадрат върху C на квадрат. По следващия корен 1 минус V на квадрат върху C на квадрат. Така. Сега това мога да го разпиша. Да изнеса нещо. Примерно. Ето корен ще го изнеса на всякъде. Ще го изнеса отпред. 1 върху 1 минус V квадрат върху C на квадрат. Ще го изкарам пред скоба. И сигма 0, сигма 0 върху епсилон 0 по ето корен. Сигма 0 по епсилон 0 върху ето корен. Дайте го видим колко е. Сигма 0, епсилон 0 върху ето корен. Това е EZ. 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 Колко ли е EZ? Така трябва да е. V C квадрат. Добре. Така че това е EZ. Тук това ще дойде от единицата. А другия член, който умножава те членове, аз ще го напиша пак. Сигма 0, V, V 0 върху C квадрат, епсилон 0 и то корен, който остана.
1 минус V0 на квадрат върху C на квадрат. Това е втория член. Сега то тук е малко по-трудно да се съобразявам. Нека се върнем. И да видим. Ню 0, сигма 0, епсилон 0 върху ето корен. Ню 0, сигма 0, V0. Търсим ню 0, сигма 0, V0. Тук няма ню 0, обаче C квадрат мога да го напиша като епсилон 0, ню 0. Епсилон 0 с епсилон 0 да го съкрата. Тогава че имам ню 0. Ще имам ню 0, ще имам сигма 0, ще имам V0. Сигма 0, V0, ню 0. Така. И върху този корен това ще ми даде BY. Значи това ще стане, този целият член ще стане EZ плюс BY по V. Това ще го изтрием. Ще го напиша. Това като го комбинирам, остана V. Така че остана BY. BY по V. Супер, това беше трансформацията, която имаме за EZ прим. Аз тук, за съжаление, не пазя от миналия път записките, но ако се върнете, ще видите, че така се трансформираше EZ'. Дайте да видим сега да се върна в това уравнение. Да заместа V' и да заместа това единица върху този корен в това уравнение. BY'. Напишем. BY'. Аз пак отново ще припиша. Емил 0, сигма 0. Ебек прим ще го запиша, пък с малко ще го замена. Върху корен квадратен, 1 минус V квадрат върху C квадрат по 1 минус V 0 на квадрат върху C на квадрат. Говорим 1 плюс V, V 0 върху C квадрат. Сега се върна да видя V прим. V прим е V плюс V 0 върху това. Забележете, това е 1 плюс V, V 0 C квадрат. Тук имам разделено на 1 плюс V, V0 върху C квадрат, което автоматически се съкрати с този член. Горе имам V плюс V0. Така. И отново ще изкарам пред скоба. Ето член ще го изкарам пред скоба. Ще напиша така 1 върху корен квадрат от 1 минус V на квадрат върху C на квадрат. И ню 0, V0, ню 0, V0, това е V', да го разместих. Ню 0, V0 по ню 0, сигма 0, V0, айде само да видим тук пак, ню 0, сигма 0, V0, ню 0, тук малко трудно вече се четат, сигма 0, V0, върху е този корен е BY. Значи ако комбинираме този член, това ще ни даде BY. Заедно с корена. С ето корен. BY. Другия член плюс ню 0, сигма 0, V върху ето корен. 1 минус V 0 на квадрат върху C на квадрат. Дайте ще го видим колко е. Значи ще взема сигма 0 върху епсилон 0. Искам да го докарам до EZ. Айде да видим да го докарам до EZ. Сигма 0, сега ще разделя на епсилон 0 и ще отмножа по епсилон 0. Кога сигма 0 върху е този корен, ще ми е EZ. EZ. Мю 0 по епсилон 0, комбинирам мю 0 с епсилон 0, това ще ми е единица върху C квадрат. Така че окончателно получавам. Това е равно на BY плюс EZ по V, ще остане V, по V върху C на квадрат, върху е този целият корен, който остана тук. 1 минус корен квадрат, 1 минус V квадрат върху C квадрат. И ако се върнете, ще видите, че това така се трансформира BY прим от миналия път. Така че доказахме и как се трансформира BY EZ в прямолната координатна система, съответно EY и BZ в прямолната координатна система, спрямо непрямолната координатна система и останаха хиксите компоненти.
За да направя хиксите компоненти, нека да разгледам кондензатора да го обърна, електричното поле да е по хикс, да намеря хиксите компонента. Значи на самия хикс, нагоре е Y, сам беше Z, сега кондензатор ще го направя така. Едната координатна система, даже няма ли трябва нулевата координатна система, ще взема само примерната и непрималната координатна система. Y прим, Z прим. Това размер, който го кръстих да речем D на сам, на сам да е L, и те ще останат същи, защото са по посока на движението. Това ще бъде L, той ще бъде D. Така че дайте напишем електричното поле за едната и за другата управна система. За прималната и непрималната. За непрималната по хикс е, да речем тук е сигма, ето плюс минус сигма. Така, това ще е прималната координатна система. Минус сигма прим. За да бъде по посока на полето, по хикс. Тогава ще това стане сигма върху епсилон 0. И тук е хикс прим. Ще е сигма прим, ама сигма прим заряда един и същ, пуща един и същ, така че сигма прим е сигма върху епсилон 0. И тогава веднага от тук виждаме, че е хикс прим е равно на е хикс. Хикс-та компонента не се преобразува. Дайте им за магнитното поле, хикс-та компонента. Как го направя? Какво да избира, което да има магнитна компонента по хикс и да разгледам в двете отправни системи, премолната и непремолната, и да видя как се преобразува. Да получи, че не се преобразува. Ето го, хикс, Y, Z. И това е, тя се движи със скорост, тази координатна система, спрямо непременната координатна система, се движи със скорост V. Хикс прим. Тя се смяна вече. Не пише добре. Z прим и Y прим. Какво да сложа, така че да е насочено по оста хикс, магнитно поле по оста хикс, така че да го видя как се преобразува магнитното поле. Нещо, което му познавате е магнитното поле, което е простичко и да го насочим по оста хикс. На какво сме смятали магнитното поле? Ако му сложа една такава намотка, как се казваш това? Френоид. Френоид. Как е насочено полето и как е свързано? То беше вътре в намотката. Вътре в намотката. И колко е? Значи BX, така съм го ориентирал, BX е колко? Беше мил 0. По броя навивки на единица дължина, т.е. ако взема тук броя колко се дължи навивките, да речем N навивки на някаква дължина L, това число е N, броя навивки на единица дължина, по I. Беше простичко. Наблюдател, който е тук, вижда тази намотка. За него магнитното поле ще е BX прим, което е колко? Мил 0 е константа, като скоростта на светлината. Тя не се променя от управна система в управна система, понеже е закон на физиката, така че е мил 0. Броя на вивки на единица на дължина ще ги пише N прим и толкова ще го пише I прим. Дайте видим N прим и I прим как се свързваме с N и I. За да мога да видя как са свързани магнитното поле в прималата и непрималата по оста хикс. Айде видим N, аз го написах, това ще го напиша N. Броя на вивки на единица на дължина е броя на вивки, ето примерно броя 1, 2, 3, 4 на вивки на някаква дължина L. В прималата координатна система това L ми се е станало L прим. Скъсило се по посока. Но от маркер до маркер, от където съм набелязал до където съм набелязал, броя на вивки ще е един и същ. Така че аз ще пробуря пак N на вивки, само че на дължината, която ще ги пробуря, от примерно тук съм сложил един белек до тук белек и казвам броя на вивки на единица дължина от белека до белека, N върху L. От този белек до този белек, за наблюдател, който е тук, той бори същия брой на вивки, само че меря различна дължина. Така че ще сложа L прим. И L прим е равно на L
по скъсяването. Това е скъсяването. Едно минус V квадрат върху C квадрат. Така. Така че, едем N прим. N прим е N върху L. L прим, така би писах L. L прим, което е N върху L по корен квадратен от 1 минус V квадрат върху C квадрат. Но N върху L е N. Значи това е N върху 1 минус V квадрат върху C квадрат. Значи премалата курантна система, броя на ривки, сравнение с непремалата курантна система, на единица дължина, е толкова. Ето имам I прим, как е свързано с I. И как го дефинирам? Ток как дефинирам? Ток е какво? Заряд протекал през единица площ, единица време. Това е заряд, който е изтекал. Това е произволното на заряда. Q точка. Заряд за единица време. Значи ако искам по относно ток, тогава ще взема през единица площ. Ако взема целият колко е, това е скалар. Нали? И е просто промяната на заряда с единица време. Ако искам да пиша плътността на ток, кога ще взема през единица почта. Така, и прим, както го напишем. Значи ние се съгласим, заряда, който протича, броим колко електрона ще мине, да речем, ние се съгласим за този брой в двете отправни системи. Ще проброим еднакъв брой електрони, които преминават, обаче няма да се съгласим за какво време протичат. Те ще е Т'. Т'. И те, ние видяхме как са свързани. Те са свързани по този начин. Едно минус V квадрат върху C квадрат. Те корените ще се съкратят в бета. Да, се съкратят в бета. Ай, само да не бързаме. Нека да напишем толкова. И прим, че Q върху T корена се качи горе. Едно минус V квадрат върху C квадрат. Което това е I. Значи I по корен. И по корен. Сега се върна и ще ги заместя N прим и I прим ще ги заместя тук. Значи B X прим беше μ0 N прим по I прим, което е μ0 се запазва. N как беше само? N колко беше с... N прим е N върху корена. N върху 1 минус V квадрат върху C квадрат. А I прим, I прим е I върху I по корена. Значи ще умножа по I и ще умножа по този корен. 1 минус V квадрат върху C квадрат. Този корен с този корен с съкрата. Мю 0 NI е просто BX. Значи BX прим е равно на BX, не се променя. Ето, изведахме и магнитното поле по посока на движението не се променя. Електричното и магнитното поле по посока на движението не се променят. Перпендикулярно видяхме как се променят. Сега сме свършили от миналия път и сега нека да почнем новата темичка. Нека да разгледам как се пробуждат енергията и импулс. Всъщност, няма да ги изведем, може би. Освен ако искате, всъщност утре няма да мога да карам часове, защото трябва да водя детето на лекар. Ако искате следващата седмица във вторник може да караме и тогава да ги изведем те трансформации откъде идват и да ви дам някакви допълнителни неща. А сега ще ги ползваме на готово. Както минали пъти ползвахме на готово, как се трансформират електричното и магнитното поле и днес ги доказахме и до край. Сега по същия начин ще направим за импулс. Ако имаме и в прималната и непрималната курантна система, импулса в прималната курантна система, импулс има х, y и z компонента, по х компонентата в прималната курантна система е pH в непрималната курантна система минус енергията U. Тук ще го пиша U. Едната курантна система спрямо другата курантна система се движи с скорост U върху c квадрат върху този корен. 1 минус U квадрат върху c на квадрат. P Y прим е равно на P Y и P Z P Z прим е равно на P Z. Така, значи
трансформират само по посока на движението, перпендикулярни си остават същите. Енергията също се трансформира, е в прямата координатна система, е енергията в непрямата координатна система, плюс минус по-скоро, PX, импулса по X, по U, разделено на този корен 1 минус U квадрат върху C квадрат. Така, сега дайте да използваме повторно, другия вторник ще ги докажем. Другия вторник ще караме за последно, ще ги докажем. Но нека сега да ги използваме на готово, да покажем някакви неща. Примерно, докажете, че това, което остава неизменено във всички отправни системи, е енергията на квадрат минус C квадрат P' цялото на квадрат е инвариант. Т.е. тя също стои в непрямата координатна система. Това е инвариант. Дайте го докажем това. Дайте да започнем от прямата координатна система и да разпишем. Значи E' ето ми го E'. Това ще го подигнем на квадрат. Е E минус P хикс по U цялото на квадрат върху 1 минус U квадрат върху C на квадрат минус C квадрат по P' на квадрат. Тук трябва да пишем. А така, вектор трябва да го пише. Не срещам, че е вектор. Минус C на квадрат. P на квадрат е PX на квадрат. Само, че прямата координатна система. Плюс P Y на квадрат. В прямата координатна система. Плюс PZ на квадрат. В прямата координатна система. Обаче P Y и PZ в прямата и непрямата координатна система са едни и същи, така че аз тук ще използвам гумичката и ще ги изтрия тези прямови места. Ще го напишем тогава много. P на квадрат, PZ на квадрат. Прямовите съм ги изтрил. И остава да взема да трансформирам PX на квадрат, което означава и това да го подигна на квадрат. Значи това е равно. Енергията вече ще напише E на квадрат минус 2 пъти E PXU плюс PX на квадрат U на квадрат минус, сега ще продължа, това ще го запиша с C квадрат PX прим на квадрат. PX прим на квадрат е PX на квадрат, значи минус C квадрат PX на квадрат минус C на квадрат. C на квадрат всъщност, да, C на квадрат. С C на квадрат съкрати. Ще стане E на квадрат. E на квадрат. U на квадрат. C на квадрат, C на четвърта. Обаче с C на квадрат ще го съкрати. Стане C на квадрат. Така. И другото е плюс. Това е минус. Значи стане плюс. Плюс 2 пъти PX по E, не само, PX E, U, C на квадрат, ама с C ще се съкратат, значи стане U. Разделено за двата члена, тук за двата члена, на 1 минус U квадрат върху C квадрат. И остават минус тези членове, тя ще ги пропусна за сега, този и този член. Няма да ги забравям, тук трябва да пишем минус C квадрат PY на квадрат, минус C квадрат PZ квадрат, но за сега да видим те. Сега аз тук мога да комбинирам нещо. Какво мога да комбинирам? Ето член. С този член мога да го съкратя. Мога да комбинирам този член с този член. Да изкарам N квадрат. Ако изкарам N квадрат, това стане 1 минус U квадрат върху C на квадрат. Числители и знаменателя са едни и същи. Ако комбинирам тук, това е квадрат. C квадрат PX на квадрат, P квадрат U квадрат и изкарам минус C квадрат PX на квадрат го изкарам, това ще стане единица, тук ще стане единица,
а то ще се смени знака, ще стане минус u квадрат върху c на квадрат. Това ще стане същия член, аз мога да съкрата този с този. И тогава, дайте ми какво се получи. Получи се e минус c квадрат p х на квадрат. И трябва да добавя, само че е на квадрат, но тук е на квадрат. И трябва да добавя тези два члена. E на квадрат минус c на квадрат p y на квадрат минус c на квадрат p z на квадрат. Но комбинацията от тези три члена, аз мога да я напиша като e на квадрат минус c квадрат p на квадрат. P точка p. Вектор p точка p или p на квадрат. Така че това наистина е вариант. Различно, че оправен система има и също. Тръгнахме от прямалната координатна система, получим също в непрямалната координатна система. Сега този вариант е доста удобен и се ползва често. Ние сега ще го ползваме. Днеска ще ползваме този вариант. Тук мога да ги разкарам тези квадрати. Да не мога да си ползвам трансформацията после. Запаза. Да ги под вдигнато на квадрата да го махна. Е така. Така. Значи те трансформация заедно с този вариант. Трансформацията заедно с този вариант ще ги използваме. Айде да видим първа задача. Значи, изменението на частотата на електромагнитна вълна при преминаване от една отправна система в друга, в оптиките е известна като ефект на Доплер. Получете формула за релативистски ефект на Доплер, ако разгледате фотона като частица с енергия е равна на h по ни. Нека да разгледаме следното. Енергията на фотона е равна на h по ни. Искаме в една отправна система, ако ни е дадено, да видим в друга отправна система. Като използваме тези трансформации, да видим как се преобразува. Примерно, ако ни е дадено в прямолната координатна система, е даже да направим някакъв чертеж. Нека имаме двете координатни системи. Тук е прямолната на само х, да речем. Нагоре е y. Z към нас няма да го пишем. Х, y. И тази се движи спрямо другата със скорост u. Значи прямолната, спрямо непрямолната, се движи напред със скорост u. Тук наблюдателя ще вижда ни прим, в прямолната координатна система ще вижда ни прим, а в непрямолната координатна система наблюдателя ще вижда ни. Нека източника да е тук, в прямолната координатна система. Мога го сложа в едната или другата, нека го сложа в прожекторче. Мислете си, имам прожектор, който се движи заедно с прямолната координатна система. Там е неподвижно. В прямолната координатна система прожектора е неподвижно. И този прожектор е с една частота. Примерно може да е някакъв лазър. Свети с частота ни прим. За наблюдател тук той ще вижда ни. Този наблюдател, значи той с прожектора може да свети в различна посока. Може да свети с прожектора напред, може да свети с прожектора назад, може да взима така нагоре, да си избира някаква произволна посока, може и така нагоре да го насочва прожектора, така че има някакъв ъгъл. И наблюдател, който е тук, в непрямалната координатна система, той вижда импулса на фотоните, да речем, ги вижда насам и той ще ги разложи на две компоненти. Ето този ъгъл да е тита. Тоест под какъв ъгъл вижда фотоните, ъгъл тита спрямо хикс, ще ги разложи на PX-та компонента и на PY-та компонента. Но успорно е перпендикулярна. Перпендикулярната не се променя, успорната видяхме как се променя. Значи PY и PZ не се променя, така че го разлагам на успорно е перпендикулярна. А PX от това разложение ми импулса P по косинус от ъгъл тита. Ето ъгъл тита. Дайте видим енергията и импулса как са свързани. Ако имам една частица, която е с някаква маса и с някаква скорост, импулс как се дава? Това е маса по скорост. Ако взема фотона, това е масата на фотона по скоростта на фотона. А енергията, те неща всъщност ще ги изведем следващия път, просто сега ще ги използваме на готово. Енергията е маса по скоростта на светлината на квадрат. Казахме, те неща ще ги изведем. Всъщност тук може да се върна и да видя този вариант. Айде, този вариант мога го напиша за фотон. Този вариант мога го записа за произволна частица, мога го запиша за фотон. Тук е енергията импулса на произволна частица. Мога да намеря отправна система, в която фотона е в покой.
Това е равно. Фотон е в покой, какво се случва с фотона? Ако го спра, импулсът, ако е 0, спрял съм фотона, какво се случва с фотона? Той изчезва. Погълнат се. Значи в така оправен снема, той го няма. Няма оправен снема, в който фотона да е. Освен ако не сме го погълнали. Така че това е този вариант за фотона. Аз мога да напиша, че това е равно на 0. Енергията, той го няма. Изчезва. Енергията 0, импулсът е 0. Така че за фотона аз мога да напиша, че е на квадрат, равно от C на квадрат по P на квадрат. Не е варианта за фотона, мога така да напиша. Мога да махна квадрата и напиша, че енергията е равно от C по P. Ама импулса за една частица е маса по скорост. Ама фотон се движи със скоростта на светлината C. Така че енергията, аз мога да напиша, че е MC на квадрат. Ето не ги. Тая връзка може от инварианта да я вземем. Сега нека да я използваме. Следващия път ще видим от другите, къде може да изведем. Да речем от инварианта сме го използвали. Така, значи от тук веднага мога да напиша, че импулса е енергия за фотона. Импулса на фотона е енергията върху C. А енергията е H по ни. Енергията е H по ни, така че импулса на фотона мога да напиша, че е H по ни върху C. За импулса на фотона. Сега не трябва хиксата компонента на импулса, защото не знаем как се трансформира, или компонента си остава същата. Значи хиксата компонента на импулса е H по ни върху C по косносотите. Косносотите. И нека се върна как се трансформира хиксата компонента на импулса, съответно този път за фотона, и да го напиша в прималното коронатна стена и в непрималното коронатна стена. Значи, али всъщност, е импулс. Направо енергията мога да направя. Може ги импулсът да го направя от тук мога да направя. Направо от енергията ще го направя. Само че тук ми трябва хиксата компонента, така че използвам. Ето го от енергията. Направо енергията. Енергията в прималното коронатна система е енергията в непрималното коронатна система минус импулса по хикс. Импулса по хикс. Да се върна да го видя. Импулса по хикс е H ни върху C, ама H по ни е енергията, така че аз ще напиша енергия върху C по U. Енергия по U върху C по косносотите. Разделено на корена. 1 минус U квадрат върху C на квадрат. Тоест енергията тук мога да изкарам. Даже да напиша така енергията в прималната коренатна система и е прим, кой е този корен, 1 минус u квадрат върху c квадрат, разделено, тук енергията ще изкарам, 1 минус u върху c по косносотита е енергията в непрималото коренатна система. И сега нека ги замена с h по ни. Енергията е h по ни, а тук е h, казахме, константа, някакво универсално, само че ни се променя. Стане ни прим. H мога да съкрата. И тогава окончателно частотата в непрималната коронатна система е равна на частотата в прималната коронатна система, като източника е в покой. Това значи, че е покой. 1 минус u квадрат върху c квадрат, разделено на 1. Тук с минус ли беше? Не беше. U върху c по косносотите. Супер! Сега да използваме тази формула, да разгледаме някакво случай. Ако фотоните, тук се върна на тази картинка, и фотоните, то ги изстрелва напред. Свети с прожекторчета напред. Т.е. тя е тази коронатна система, за да ги видим